Тя вечер не трябва да си влягам. Защо няма? Защо бе? Защото ще заспиш и няма станеш ли? 9 сутринта, аз съм станал в 4 след обяд, как да заспя? Айде, новата метростанция в София отваря врати с Зенторно! Айде бе, кола, обърни се! Брат, не мога! Спри да се хлъзгаш! Не! Добре, спряха да ме гонят. Аз още не мога да се обърна. Обърни се! Ще щупа нещо. Най-накрая! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5, където ще играем мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, разбира се, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, днес от 15.00 сме на живо във Facebook страницата ми и ще започнем с GTA 5 онлайн сесия, където ще играем с вас. След което влизаме в ролплея, защото знаете, днес ще има мотокрос състезание, за което наградата ще бъде някакъв си Мерцедес. Не знам аз какъв точно, но предстои да видим. Така че не пропускайте днешния стрим, ще продължи доста време, може би 6-7 часа. Ще бъде много яко. Отново напомням, линк за Facebook страницата ми долу в описанието. Очаквам ви! Така! Айде, помните какво стана миналия път? Този път сме 1-1-1-1-1. Тъй че... Айде. 1-1-1-1-1-1-1-1. Леле, що не си взех обаче офроуд гуми, нямам грип. Айде, някой си замрява еднага. Монстър е, що си взел такси, брат? Така. Монстър е, скачаме ли? Айде, скачаме. Така. Ти не видях колко ми върза. Ми не видях, да. Защо не го засне? Не, върза ми така, защото не си... Ще да се мъртъв са. Да, да. Пусни записа и ще умреш. Да, няма да го пусна. А там една кола е бъгнала между другото. Моля. Опа. Ама леле, то как се опитвало там ми. То си жив съм. Ох, жив съм. Чакайте, имам стратегия сега. Мръднете се. Леле, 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 майко. Със задно салто. Що се леле? Оцелях. Два пъти. Троен аксел, браво! Аз не се върху това, леле, леле. Мале, мале, мале! Това ми хареса. Истинска паучинка. Много хора сме живи. Shadow Fox, не! Не! Мръднете ме, мръднете ме! Аз съм супер. Брат, гледай какво ми направихте! Човек, как си казва той? То ще гърми! Диду ме фокусира нарочно. Кво? Дали мене? Окей. Ей, насам ли идва, бе? Аз направо се местя. Да, директно скачам. То няма смисъл да се чака. Тъй. А, прави са идва другия. Обръщам се, да гледам напред. Шудал хекс. Монстър, разкарай се, стои нещо. Геверек мръсен. Този, който е настрани, ще умре, ако не се обърне. Добре, оправи се. Това бях аз, и то не спира да бутва. Болния скочи от другата страна. Аз ще изчакам за всеки случай. Болния не е мръднал. А, не си ли бе? Значи някой друг бил. Привидяло ми се. Брат, тия народ ще ме шиват. Така. Скачаме! Не, верно е така. Така е. Не, дори не е смешно. Назад. По всякакъв начин искат да ме шиват. Стой, Лео, Лео! Сори, ДНК. Не бе, брат! А, той е взел някакъв Мерцедес. What? Някаква стара. Опа! Без карма, без карма, без карма! Дава 230-ка. Жив съм, бе! Браво, монстре! Оу, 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 добре, започнаха да умират. Нека подчертая. Ааа, каската се прецака! Замина май. Е, бая хора се прецака. А, what? А, монстре, не, монстре, не! Ти като не стимаш, аз имам! Айде, чао. Айде, патуй! Здравей. Как оцеля, бе, тараласник. Хванах му цаката.
Хванал си ти, трънки си хванал. Ай, аз ще скоча. Ей, тупа кола мръсна. Моя. Не. Не, не. Бързо, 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 бърни. Опа. Няма да играя. Така. Назад на... Няма, да си оправяте контролите. Пратиха ми го вече, шорта ми го. Добре. Коре надолу като лайна, брат. Все едно отвърляш лайна. Сблъсках се с някой. Не! Двойно подскачане! Добре, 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 идеален, идеален. То Лео Костов умира май. Да. Под картата заминавай. Айде ме дали ще ми върже. Жив ли си бе, болен? Жив съм. Да пукнеш! Не кълни, що ще се върне с следващия геймод. Не кълна, просто ти казвам да пукнеш дано. Бате, взимам една активия и почвам да бъде. Аз на тази мод, нали знаеш, Василе? А, ще видиме ти. Знаеш какво, ще останеш едно в едно и ще умреш. Ама сега вече не мога да скочих. Аз скочих. Накараме да ти дам от собствените ми пари. Газ, не, не, а, не, what? Не, не. What? Умирам. Как ти върза? Умирам. А, не. Не, сега вече ще умирам. Видя ли, бе? Денката с горящия кола ли ще я спечели? Ако я спечели? Ааа, взриви се, взриви се. А, Шаро Фокс, ти тук ли си? Не. Като почна стримове, ти ми ставаш модератор и нямаш живот. Окей. Avalanche! Уаааа! Така. Може ли да тръгна? Да. Те само в тясно идват, брат. Има коли, които са забили, защо? А, мръднаха. Не бе, Митко! Чакай малко, бе, брат. Стой малко, бе. Стойте малко, бе, не бе, блъскайте, бе! Животни мръсни, чакайте. Трябва да го мина от първия път. Да. Аз с него не можам да го мина от първия път. Колата ми се обърна, брат, като костенурка! Расе, не боли ми това от първия път. Брат, аз не му падна долу! Добре, тука съм. Опа! Опа! Вратичката! Вратичката, да, вратичката! Вратичката за мен! Не виждам! Ще ти дам една вратичка. Майчице мила! Не, не, не! Айде, това го минавам. Само аз ще изчезни отпреде ми! Айде, почти съм там! Не, няма да го минаваш! Не, ги бе, човек! Почти съм там! Аз изчакам да спрат да те да финиши. Не, удари ме! Шибанкалник! Най-лесната игра. Най-лесната игра. Вързия! Аз не внимавам за калници и за такива неща, аз внимавам само за големите коли. Бъгава кола! Кой е на трето място, айде. Доволен съм. Експлозията... Майко, майко, майко! На кое място си? И във следто ще стигне. Айде! Тука съм! Минах го! Yes! Мачкаме! Така... Да, всички са с свингър. Добре. Добре. Картата ми харесва. Не знам колко хора сме. Дано не са много бомбите. Колата леко занася. Бум. Само не съм бомба. Две бомби, окей. Приемливо. Приемливо. Ох, монстре. Добре, тази се си пак шелът. Леле, Борен! Аз при мен ли нямам? Браво. Бомбата беше до мене. При мен, като се ударихме с тебе, те ударих реално. Ооо! Край, аз съм риф. Добре, че това не ми я даде! Добре, че това не ми я даде! Ле-ле-ле-ле-ле-ле, как ще ях да замина в началото? Shadow Fox, здрасти! Здравей! Кой беше то? Аз! Муки, бе! Дайте да гледаме Васил как ще умре. Добре, предавайте го. Опа! Опа! Ле-ле. Айде. Неймаре! Е, само мираш. О, чек, от колко време не съм... Я, тихо! Не смок. Деймара, между другото, е супер пич. Е, да, ама аз си обичам да си го соля. Абе, те не спраха да се бутат. Дай Васето, бе, дай на Васето, бе. Не, не! Не!
Опа! Малко. Сори, гъмза! Ела за карма, Васи. Няма. А така. Брат, тия коли са твърде ужасни рампи. Ела ти. Бум! Двамата. А така. Пътувайте. Ако не друго, поне убих няколко човека. Игра, не знам, днескашния стрим ще е дълъг, чак ще аз няма. Човек! А, Васили, в какво се ударя, ако не е тази, защото при мен нямаше нищо? Не знам, аз не знам какво се удрям. Атка, атка! Е, дайте го! Не, бе! Атка! Не! Браво, жив съм. Yes, с карма. Камера. Така, двете бомби са от другата страна. Значи, тук е луксото. Мога да ни прави на диви, ще сте ви по принцип. Да, то човек. Такава рампа ужасна, айде някой умря. Да се, искам да ти дам лично аз карма. За какво? Какво съм ти направил? За болния, специално за него. Е, той си умря като бълък. Правих рампа току-що на някой, на Митко. Айде! Шт! Оле, мале, това беше на хоро. Опа! Те много хора умират от това, че... Глед, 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 брат! Не, не, не! Мърдайте, момчета, на се след тебе съм. Чай, че и двете бомби са от тука, бам! Това беше... Абе, пак ще ми даде бомба, приема. Next level. Той, Shadow Fox е фаворит тука. Това ми харесва. Чайте. Аз игра бомб рънър никога не ми дава кучки. Как не даде бомба? Така. Yes! Браво! Бум! Това беше на косми. Митко! Майко, Не, пред мен нямаше никой. Имаше. Не знам на твой екран кое е имало, то явно ми е багязал. При мен имаше. БАМ! Долу да умрете и двамата. Аз Shadow Fox се изхвърлиш. Окей, аз мога той се да размина. Да не участва. Нали, аз съм съгласен. Той... А, се умираш! Не! Блъснаха те, бомбите не ти я предадоха. Умри! Аз съм безсмъртен! Аз съм безсмъртен! Аз съм безсмъртен! Брат, спря ми сърцето! Бум! Абе, изчакайте да пусне стрим и най-вероятно ще разберете какви съм участвал. А може и клип да е направил, защото трябва да знам. Не, не съм направил клип, но ако искате, толкова ще кажа. Ааа! Ако искате. Здравей, Рек. Аз мисля направо в описанието на канала да напиша характеристиките на компютъра. Не, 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 колата ми бъгна. Да. Умри, Василе, умри, умри. Yes! Влад, при мен... НЕЕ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 Е
по две. Всички умряха! Уби го, уби го! Не, как? Защо? Да, маската на такова разстояние ще умра. Да, също работа. Човек, оставах! Оставах едно в едно! Предадох го, ама той ми направи рампа! Е, чакай, то няма значение колко ти голям спойлер. Има. Не, има значение дали имаш спойлер или нямаш спойлер. Да, но ти казвам, че няма значение размера. Размера винаги има значение! Виж, казваш, че няма! Добре, някой... Повечето случаи има значение. Аре, касапин, дай газ. Будете се опитват да се изкарат, мой изкара мой! Е, това е отбор. Оф, това се върти като... Брат, това плоч от 180 не мога вдигна, бе. Ректа как го изхвърлих, брат. Това 206 му е топ спида. Настрима и на стрима. Айде, пътувай! Опа, опа. Сигурно му е повече топ спида на това нещо. Така. За малко само ще. Той я замина. Моите, аз май убийство, собствено. Защо? Вие сте. Как вие сте повече от нас, бе? Не знам, вие си избивате. Мене се! Карма! О!
Ей, шибахте силно отзад, падни! Я, лаше! Какво планен умри? Какво? Много лошо е, брат! Ай, лошо! Но болен на репорт. Той се отмори и се забива в него между другото. Знам, че е реакт, аз не ръчно убих. Да, то нас се самоубиха един по един. Правилно. Паси хората. Видите ли се в игра срещу мен, винаги се самоубивайте. Не, ще оцеля ли? О, оцелях! Оцелях! Shadow Fox, оцеля ли? Не. Е, защо се завъртя така? Газ. Искам да опитам на Outbreak-а. О, yes! Yes! Ле. Wild! Ама то няма да оцеля. Ела тука. Аз му викам ела тука, той бяга. Лагна ми. Отпред е. Брат, моите тримата... Айде, обръщай се. Трима човека от моите ме блъснаха, за да ме убият. Браво, евала. Той ме блъсна, удари се в пилони и се успява да се върна. Третия ме блъсна и ми изкара вече. 4-4 сме, изкериме как ни водехте с 5 човека. Аз съм убит. Браво на Shadow Fox-а. Айде, още един замина. Не, чакай бе, има хубав... Не бе, не е лоша сесия, не лагва, да. Има малък, но... Опа! Трима са! Къде е третия? А, не, на двама! Трябва да ги догоня! Остра, сега ще играе роуплей, ще играе ли роуплей? Опа, още един замина! Последен! Но не съм фен на роуплей, а... Може ли газ? Газ! Айде, колички! Не знам, ама на филма поне се подсмяхме, ама... То е руски образ. Аз мисля да съм доснагил роуплей. Аз филмах. Да, ще си направя руски герой. Или има ли вече всъщност? А! Спечелихме! Браво на нашия! Добре, аз съм далеч от лилавото. След малко... Тофото лефна. Ай, той да си изиграе танка и лефна. Бъзлю! Верно, да е бъзлю! Да чака само за танка. Тарадам! Shadow Fox, минавайте. Okay. Монстър, къде си? Брат, няма да играя, бе, човек! Ту ме вижда на... Айде... Може първи път да ме победи. Той само за мен е хубав. Виж го, това не върна бебела свинска. Танкче! Той следно нарочно за нас отива и са за болния отива. Еми, разбира се. Аха, ти се получи май, а? Гей, как ще умре са? Са ще се обърнеш и ще убиш. Що да не можеш, бе? Е, жалко. Ама няма да му убиете. Мале! Болен, бягай! Бягам към тебе. Идвай! Ще ти подам ръка! Левкаме ли се тази игра между другото? Не знам. Чакай. Здравей! Аз ще левкна. Хромото! Карай! Вижте хромо къде е! Къде е? А, то отгоре ли? Да! Ама оттам много лесно мога го блъсне танка. Той не мога кара горе, той падна. Браво! Особено на гъмзата, много бута той. Айде да го бута на гъмзата. Аз не го виждам танчето. Здравейте! Болен! Какво правиш, бе? Само ще ти казвам. Танка стъкна на синьото. Окей. Буст, еее! Не! На жълто. Ух, настъпиха го. Оття към розовото. Така, болния замина. Какво значи болен? Значи, така. Искам... Какво искам? Искам едно кенджали. Единия с раймото, другото с кенджалито. Кинжал, не кинжали. Той не знае български. Нямам една гума. Две гуми нямам. Инвалид. Има няколко човека да е, че таргетвам, разбираш? Само тях ще си мали мъче да убия. Shadow Fox, ярате видео. Ти ли си танка? Не, той е инвалида. Ти си инвалида вече. Мале! Как го доджнах? Как го доджрах, къде си бе? Хихихи! Да направим. Браво!
Помоги на хората, събудай го. А давай да го блъскам. Така. 8 човека сме. Ами аз не мога да обърна. О, там умря някой. Shadow Fox, здрасти! Да ти помогна ли? Да, мерси. Айде! Чакай! Айде! Ще оцелеш ли? Не. 17 секунди! Този път ще оцеля! Опитвам се да видя от тук, ама... Там умряха. 7 секунди! Не бе пич! Не бе пич! О! Добре! GG! Браво! Спечелих този път! Мачкаме! Еха, днес беше прилично, беше забавно, може да не спечелих кой знае колко неща, ама се забавлявахме. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!